И да, ще има ли легендарна точно връх рождения ми ден, ще разберем сега. Здравейте на всички, които ме гледате, аз съм Асен и в този клип на Clash Royale в момента започнах клипа, когато играя последната битка преди да отворим драфт честа. На практика остава 4 минути, дори вече 3 минути и половина преди отварянето на драфт честа, така че да, тази битка е от голяма важност, защото теоретично имам шанс да стигна Challenger 2, ако спечеля тази битка и взема над 31 купи, т.е. 31 или повече ще стигна Challenger 2. Но да, днеска имам рожден ден, надявам се Supercell, те няма да ми дадат по-голям шанс за легендарна, разбира се, обаче се надявам късметът е с мен и да взема легендарна от този драфт чест. И да, общо ето трябва, със сигурност трябва да спечеля тази битка, така че да, сега много се съсредоточа, играем както виждате срещу Mortar deck, сега той ме води и наистина трябва да спечеля тази битка и трябва, то не трябва, просто се надявам да спечеля повече от 31 купи, за да може да взема драфт чест от Challenger 2. Но да, сега вече спирам да говоря толкова и започвам да се съсредоточавам върху битката. Така, той тук пуска Mortar. Мина хорда, той и разбира се има стрели, това е лошото. Оу. Добре, тук направи огромна грешка този, срещу когото играе. Пусна стрелите и пропусна няколко миньона. И ако не ги беше пропуснал Mortar, щеше може би да ми вземе колата, но не. Колата в момента ми е 918, тук пускам скелетна армия да предотвратя повече демидж от гоблините. Сега той има лог, разбира се, сега сигурно ще пусне лога, да. Пуска лога и за 0, няколко секунди гоблините не направиха поне един хит. И общо взето нещата в момента не са много на добре. Влизаме в Double Elixir тайма. Сега тук принцесата ще чопне един път демидж, дори ще вземе втори път демидж. Кулата му е на 954. Сега, тук този фарбол ще бъде доста добър, защото ще взема много демидж от Mortar-а му. Освен това, Mortar-а му се стакна върху нашия Inferno Tower. Тук много хубав лок от наша страна, виждате, ще разбим Mortar-а. Кулата му вече е на 888. Тук се надявам да го бейтна с този гоблин барел, да си пусне лога и да не оцели. Ето точно това става. Обаче Mortar-а трябва да е с най-големия кръг и Mortar-а точно срещу гоблин стреля. Така още тук фарбол. Ей, не отзелих найта, както и да е. Mortar-а му е на малко, тук ще пусна лога, разбира се, и ще довърша Mortar-а. Добре, тази битка наистина е много напрегната. Така, майнер, гоблин барел, изкъби си лога. Това може би ще бъде края. Няма лог. О, фак, има стрели. Еми, кулата има 441, това са два фарбола или майнер, лог и фарбол. Така, бързо Inferno Tower, бързо Inferno Tower, добре. За сега много добре го спираме тук, Mortar-а му с Inferno Tower и така тук, Fireball. Сега, Lock и Miner и сме готови. Оу, фак, той има ракета. Добре, всичко ли нищо? Lock. Добре, коза на 62, всичко ли нищо? И взимаме победата, хора, омага. Сега, накажи ми, че ще е повече от 30 купи. Кажи ми, 30 купи. И сега, едва ли ще... сме станали с Challenger 2, но сега ще трябва да стартирам играта и би трябвало Challenger 1 драфт чест да е на лице. Па ако е станало някакво чудо, може и да сме Challenger 2, така че да, вършам се след малко. И ето влизаме в играта, сега би трябвало веднага като влезем да ни излезе един message Season Results и да имаме опцията да отвориме драфт честа, който сигурно ще бъде от Challenger 1. Нека да проверим дали това ще вярвам, да, от Challenger 1 е. Аз съм мислил правилно, че купите не са ми сигнали, но да, сега наистина се надявам Supercell да са ми направили малко подаръче и сега да ми дадат легендарно от този драфт чест и отваряме. Пожелайте ми късмет, като лайкнете клипа и нека да започваме. Трябват ни 50 камънки, 40 или нещо, 39 такива да ни се падне легендарни и 39 камънки. Омага, тук има огромен шанс за легендарна. Сега трябва да има около 51 рер. Ето ги и тях. Взимам флайнг машина, не ми трябва гоблин, като е повече. И сега 10 епика, нали? 10 епика, омага, легендарна на рождения ми ден. Супер, взимаме принцовете и сега се надявам само да е майна. Това ще направи този драфт чест перфектен и отваряме. Сега, дано е майнер, дано е майнер, дано е майнер, дано е майнер, дано е майнер и легендарните са, о, добре, добре, не е толкова зле, избора е между Nightwitch и Бандит, две хубави легендарни, за съжаление са ми вече на втори левел и са 0-4, ще взема, може би, да, ще взема Nightwitch-а, защото ако пак го бъфнат наскоро, да, вземе Nightwitch-а. И да, Nightwitch е доста хубава карта, особено с голема отпред като танк, но да, наистина много се радвам,
че ми се падна легендарна именно на рождения ми ден. Това е много хубаво. Може да бъде майнер, това ще бъде още по-хубаво. Все пак не се оплаквам, легендарът си е легендарна. Все пак драфт 6 беше от Challenger 1. И да, това ще бъде от клипа. Надявам се да ви е харесал. Благодаря, че гледахте. И ще си видим в следващия клип. Peace out. Stay up, man. So rock-a-bye, baby.